Обещах ви, че ще снимам целият процес, как подрязвам розите и взимам резници края на есента. И в днешното видео ще дам обещаното. Общо заето той преминава през няколко фази. Подрязваме розите, съответно избираме най-правилните клонки, от които да вземем резници. Взимаме тези резници, построяваме си оранжерийката, набучкваме ги, затваряме и това е. Значи днес е ден за вземане на резници от розите. Ето ги, моите кълцат. Айде. Показвам перфектната клонка от роза за резник. Ето го, клончето е нито много младо, нито много старо, няма закърнявания по него. Ето давам ви пример какво значи да има закърнявания. Ето вижте разликата. Вижда ли се добре, Саша, как си с фотографията? Окей, супер. Стар, перфектен, прекалено млад. Този е прекалено млад. Идеалния. Вижте колко много пъпки има. Виждате ли? От това можем да изкараме... Ето сега показвам ви. Пъпка, 1, 2, 3. Диме, взимай. Много е важно. Това е отгоре, това е отдолу. Мушка се долната част. Ако го обърнете така, нищо няма да стане. Така че много трябва да внимавате. 1, 2... Даже на втората пъпка ще го резнем това. И... още едно. Ето ги. Идеални са. Вчера взехме всички резници за розите, които ни трябват, и днес е деня на трудовия ентусиазъм, в който трябва да си построим мини оранжерийката, в която всъщност те ще седят. Значи днес казахме, че сме може би 20-21 ноември и розичките ни ще преседят до края на април, началото на май в тази оранжерия. Няма да я отваряме изобщо, не я поливам, не правя нищо. В момент, в който днес на обяд я затворя, край. Чак другата година. Сега ще ви покажа. Момичетата са ранобудни, станали са, прекопали са градинката за нашата бъдеща мини оранжерийка. Даже са започнали. Ето, Диме, какво правиш? Бучиш вече резниците? Браво! С пъпката нагоре. Вие, разбира се, може да го правите и по-нарядко, но просто ние имаме много резници и затова пестим мястото. Сега ще направим навсякъде, ще сложим пръчки, отгоре найлон, захлупваме и го отваряме май месец. И 2 часа по-късно крайният резултат. Ето го. Името да уплътнява. Супер. Отваряме чак края на април, нали?